Една малка молитва, едно изречение би могла да направи живота ни доста по-различен. И колкото по-бързо минем към духовното и не се втренчваме в материалното само и забравим комплексите си, които ни карат да се караме с другите, да завиждаме или да искаме те да ни завиждат или нещо подобно. Изобщо махнем тези лоши чувства от себе си и мисли, толкова по-бързо ще станем истински хора. Не е важно колко години ще сме на този свят. Важното е да имаме живот в годините, а не години в живота си. Важното е, докато сме живи, независимо колко ще живееме, да сме здрави, да сме с ума си, както казват старите хора. Райска трапеза стаена, на нея седат си свети. Ако се храниме правилно с растителна храна, можем да съчетаеме две растителни храни в едно и така от едната и от другата да имаме всички незаменими аминокиселини. Освен това има растителни храни като елдата, киноа, просото. Всяко от тях съдържа всички незаменими аминокиселини. Няма риск от това човек да бъде вегетарианец. Само нези, които консумират месо, са безкрайно недоволни от това колко са напрегнати, как агресията е около тях, за жалост и в тях. Съвременният българин, меко казано, се храни ужасно, защото има много проблеми и едно от последните неща, на които обръща внимание, това е здравословното хранене. Храненето замества емоционални липси. Хората, които не могат да преживяват болка, изолация или загуба, прибягват до храната, за да може да запълни празнотата в тях. Тя ги запълва физически, не ги запълва емоционално, което всъщност ги кара и да напълняват и да се чувства зле, защото всъщност ти използваш средство да решиш проблем, който не се решава с това средство. До обяд аз лично съм на плодове, чай и мед, но се чувствам действително свежа и така в кондиция. И вече на обяд някаква лека постна храна. Постна храна, за да може да се чувствам енергична. Да демонстрирам с крак. На 62 години съм. След обяд и въобще между храненията, винаги когато може нещо в суров вид плод и зеленчук, и вече на вечеря някаква сготвена храна, отново с салата, и винаги когато има възможност, много фрешове. Това е една промяна радикална, и физически, и психически промениш се. Няма лекарства, има тонус, и колкото повече се гладува, повече се доближаваш до духовното пречистване. Вярвам в това, че ако човек е добър, ако човек е изпълнен с любов и с добри чувства, това много ще му помогне в живота. Вярвам, че ако имаш възможност, трябва винаги да отдадеш всичко на другите и да им помагаш. Когато аз преминах на този начин на лечение на моите много болести и когато видях страхотният ефект, който с 10 години с много лекарства не бях постигнала по никакъв начин, даже всичко се влошаваше и отиваше към хемодиализа, отивах вече от увредените си от лекарствата бъбреци, аз разбрах, че съвсем погрешно съм се лекувала пациентите. Не, разбира се, по моя вина, това учат и това мислех, че е най-доброто, което правя за пациентите си. В днешно време по-скоро има едно залитане по посока на това да се използват навсякъде лекарства, навсякъде максимално много оперативни интервенции. С лекарства или с някакви операции ние всъщност се мъчим да премахнем симптомите на болестта, но не премахнем причината. Корените на болестта не се премахват. И затова болестта от остра става хронична и става все повече усложнения се явяват.
Затова проумях съвсем простичката истина, че ние трябва да махнем причината за болестта. Всички симптоми на болестта са начинът организма сам да се справи с тази болест. Това, което сега се втълпява на повечето хора, населяващи земното кълбо в цивилизованите страни, е, че нищо не зависи от тях, че те са изцяло зависими от лекарите, от медицината, от фармацевтичната промишленост. Значи лекарствата си имат своето място, макар че фармацията така масово прилагана през миналия век, може би ще има едно отлив от нея постепенно във времето и той вече се наблюдава. Хората бягат от химията, търсят природни средства. Сърцето вече не ми даваше да лекувам пациентите си по този начин, да им предлагам някакви лекарства или някакви оперативни намеси за неща, които знам как биха преминали лесно и бързо и окончателно с едно простичко нещо. Ядеш малко плодове, пиеш чай с мед, след това минаваш на едно природосъобразно хранене и просто ставаш един нормален човек, здрав, жизнен, пълен с енергия, позитивен, усмихнат. Толкова беше хубаво, че идваше ми направо по улицата да хващам хората и да им казвам: ела, направи това, знаеш ли колко хубаво ще се чувстваш и колко ще ти е добре. През гора вървяха 30 юнака, гората питаха за Инче войвода. С доктор Емилова се запознах преди 8 години. Вследствие на диагнозата, която ми поставиха, множествена склероза. Когато ми поставиха диагнозата, бях почти парализирана с левия крак, лявата ръка. Много трудно се движих тогава. Никой не искаше да поеме ангажимент за мен. А пък аз бях тогава на 25 години, с малко дете. И някак си не можех да повярвам, че за мен това е съдбата, да бъда в инвалидна количка. Беше ми много странно. Как може един лекар, който трябва да спаси живот и да ти даде някаква надежда, той просто те обрича и ти казва: ама не, ти няма да живееш нормално. Дойдохме във Варна с моя съпруг. Доктор Емилова ме посрещна тогава. Никога няма да го забравя това нещо. Когато тя ме видя, бях претърпяла няколко операции, бронхиална астма, цистити и тогава тя ме погледна и каза: ти само 25 години, пък имаш толкова много болести. Това беше единственият човек, който пое ангажимент за мен. И така 8 години. 8 години, през които правя постоянно гладолечения, през които аз нямам кризи, през които очудих лекарите. От напреднал стадий на множествена склероза вече имам само няколко плаки в мозъка. Оттам нататък започнаха много хора да ми се обаждат. И аз им казвам какво правя. Има такива, които дойдоха и повярваха в тая програма и които са вече много добре. Момичета, момчета, които се чувстват добре и се чувстват прекрасно, те не са болни хора. Но има такива, които дойдоха, видяха за какво става въпрос и решиха, че за тях яденето на месо е много по-важно от това да бъдат здрави. Аз всеки ден съм благодарна на Господ, че имах този шанс да стигна до тук. През гора вървяха 30 юнака, гората питаха за Инче войвода. Лечебното гладуване е една сложна система, която е индивидуална за всеки един пациент според съчетанието на болести, които има. Това е една система, която е индивидуална, защото един трябва да промени по един начин храненето си, след това друг трябва по друг начин. Трябва да се включи движение, но при едни хора повече, при други хора по-малко. Трябва да се правят гимнастики, един вид за едните хора, друг вид за другите хора. Изобщо това е една сложна система, която иска лекарско наблюдение, лекарски изследвания преди да започне програмата. По време на програмата, след една година, след 10 години, нещата се променят и за това не може така всеки сам штраква с пръсти и почва да прави нещо, което понякога е абсолютно неподходящо за него. Работя от самото начало с доктор Емилова, когато тя реши да се обърне към Лидия Ковачева, за да се справи с изключително дългогодишни свои лични здравословни проблеми. Благодарение наистина на страхотния резултат, който имаше от лечението
При Лидия Ковачева тя получи страхотното въодушевление да създаде тази клиника и сама тя да започне да помага на хората, на своите пациенти с този метод. Тя отиваше на среща с Лидия Ковачева, за да разговаря с нея по всички проблеми и да един вид за разрешение да работи по този метод. Много етично тогава, нали, тя се отнесе. Тя не открива този метод. Тя не е единствената, която го прилага, но тя го организира по уникален начин. И даде възможност на пациентите да се лекуват в добри условия, да бъдат наблюдавани в началото и в края, да бъдат под постоянен медицински контрол. Даде ни възможност ние да разберем какво се случва с човешкия организъм при прилагането на тази система. И когато някой дойде и попита, може ли да ми помогнете, ние можем да му кажем, можем да предвидим резултата. Преди около 9 години сякаш случайно или не толкова случайно попаднах от една обява в местен вестник в клиниката на доктор Емилова и нямах абсолютно никаква представа с какво се занимават, какво представлява това гладуване. Трябва да кажа, че това, което виждах, прави огромно впечатление с добрите резултати. И така промених плановете си, които бяха първоначално няколко месеца или година да остана на това място, но и до ден днешен работим с доктор Емилова. Това, което ме доведе при нея, беше желанието да работя психотерапия в място, където самия екип да може да съдейства и да разбира връзката между нашия мозък и нашата психика и тялото, защото класическата медицина все още не прави толкова силно тази връзка. Лекува се симптома, а не се лекува причината за самото заболяване. Това, което се прави тук е, че се търси тази връзка и това е нещото, което на мен винаги ме е допадало. И в крайна сметка, след всичко това пък се виждат и резултатите на това, че тези хора оздравяват, променят се в положителен план. И за това реших, че ще посветя останалата част от живота си, след като аз се излекувах по системата на Лидия Ковачева и чрез природосъобразно хранене, и чрез хубави допълнителни курсове на движение и на гимнастика, аз съм длъжна това да го направя за другите мои пациенти, за тези от тях, които искат да се лекуват по този начин. Отидох в центъра на доктор Емилова, защото бях болна от анорексия. Не да гладувам, а да ме захранват. Още първия ден ме започнаха с фрешови, което не е на част по глътка, а по капка пиех, защото не можех нищо да приемам. Първите дни бяха много трудни. Това ме спаси самата, как да кажа, обстановка. Всеки, който минеше, ми казва как си, миличка, добре ли се слънчица и някакви такива мили думи. И аз в един момент се стъписах и казах, Боже, да не би и тия хора да са от някоя друга планета. И точно това ме спаси, тяхната обич и любов към мен, защото ние в нашето семейство сме 3 деца и на мен много ми липсваше майчината обич. Извинявам се, точно това ми липсваше. От много проблеми майка ми не можеше да ми обърне внимание, понеже сме 3 деца. И имам братя и сестра, по-манинки от мене. Братчето ми е болно от сърце. Слава Богу, вече е добре и се е оправило. Обаче в един момент почнах да се чувствам като тежест в моето семейство, защото трябваха много разходи. Имаше много разходи и трябваха много пари. И нашите нямаха възможност. Спасиха братчето ми, нали? Оперираха, 3 операции има в София. И аз в един момент, за да в помощ на моето семейство, реших да не ям, за да може да не пръскам пари. Майка ми от много грижи покрай нас тримата, нямаше време за такива прегръдки, целувки да ми каже обичам те, а точно това ми липсваше. Тя си мислеше, че когато ние сме нахранени и имаме дрехи да обличем,
може би си мисляла, че всичко е наред, но не от точно това съм имала нужда, от думичката обичам те, да ме пригърне и нещо такова. Майчина обич. Най-много това ми е липсвало. Начало свети Никола море, до него свети Илия. Много съм щастлива, че се познавам с тия хора, доктор Емилова, целия екип. Те са ми като моето второ семейство. Гладът с лечебна цел е известен от хилядолетия. За това говорят съчиненията на древни автори от Египет, Вавилон, Индия, Китай, Тибет, Персия, Гърция и Рим. В наши дни методът е изключително популярен в целия свят, но само 50 лекари на планетата са с официално признати права за прилагането му. Един от тези международно признати специалисти е българката доктор Емилова. За доктор Емилова научих по време, когато бях в болницата тук в град Сливен. В центъра на доктор Емилова научих от книгата на Лидия Ковачева. За доктор Емилова научих от интернет. За центъра научих от една моя леля, която живее в Германия. От мои приятели лекари. От книгите на Лидия Ковачева. Децата от интернет научих. От познати, които са идвали преди това. От медиите, от вестник. Приятели. Медицинска сестра в болницата, в която аз лежах. Гледах един филм по канал 3. Ами, когато имах заболяване, аз започнах да търся алтернативни методи на лечение, тъй като бях отчаян от съвременната медицина. И небезизвестната Вера Кочовска, майка ми отишла при нея без аз да знам, защото аз не вярвам в такива неща и не исках и да вярвам. И тя занесла моя снимка и тя е казала да отиде при доктор Емилова, да погладува, на него това му е пътя. Клиниката на доктор Емилова е много повече от здравно заведение. Тук, по подобие на древните школи, човек променя не само начина си на хранене, но и светогледа си, защото ние сме това, което едем. Питагор, Сократ и Платон споменават за гладуването с цел оздравяване. Хипократ признавал гладуването за най-доброто средство на организма да се освободи от ненужните и отровни вещества. Авицена препоръчвал по 3 до 5 дни въздържание от храна по време на боледуване. Приликите между една традиционна болница и този център са това, че работят специалисти, които са преминали обучение по тази съвременна медицина. Но всичко останало в този център е различно, като се започне от подхода към пациента. Пациентите, минавайки през този център, голяма част от тях, те остават наши приятели. За някои от тези пациенти този тип лечение е единствената възможност да могат да поддържат добро качество на живот и добро здравословно състояние. Други пациенти са с такива тежки изменения, че медикаментозното лечение при тях е с недостатъчен ефект и тази система на лечение се явява единствената алтернатива на постепенната инвалидизация. Но наред с това, той има въздействието на всички нас, на цялата подкрепяща среда, всички от тези процедури, които се правят във вид на масажи, различните видове гимнастики, дейности, които са енергодаващи. Човек е хубаво да спортува докато гладува, защото засилва кръвообращението в целия организъм, за да може по-бързо отровите от междуклетъчните пространства да се влеят в кръвния поток и да се изведат от организма. Също така е хубаво и чрез пота човек да изкарва, чрез кожата, която е третия бъбрек, да изкарва тези отрови. Спорта спомага и самото гладуване ни прави винаги по-млади. Изчиствайки гнилостните процеси, тена става много светъл. Дръпват се турбичките, всичко се просто грееш. Програмата има много плюсове и тя е особено показана за хора, които са с наднормено тегло и имат тия болести на съвременето. Говорим за хипертонията, говорим за захарната болест, нали,
нарушенията в масния профил, които те наречените хиперлипидемии, нали, които са общо заето Обама са закъснител, нали? Много добре се повлияят този тип хора. Тук в центъра, още от 2003 година, аз започнах с изготвяне на двигателни режими на пациенти с по-сериозни здравословни проблеми. А много скоро след това доктор Емилова купи апаратура комбинирана за лечение с нискочастотни, средночастотни токове и ултразвук. И всъщност това е вариант за една помощ на пациенти с определен тип оплаквания, но това са общо така популярни и много често срещани симптоми. Методите на физикалната терапия са абсолютно съзвучни и еднопосочни по действие с метода на лечебното гладуване, защото при него всъщност става едно нормализиране на тонуса на гладките и на напречно набраздените мускули. Подобрява се тонуса на кръвоносните съдове, в смисъл те стават по-подвижни, с широк просвет и тяхната проходимост се подобрява, което в крайна сметка води до подобряване на храненето в различните тъкани, органи и системи. Това, което за мен е важно, че се учат хората да променят начина си на живот. Т.е. да живеят здравословно, да се хранят здравословно. Организма има нужда от периоди на очистване и всъщност това е една култура, която в центъра на доктор Емилова се така пропагандира за всички, за населението като цяло. Така е направена програмата, че самите хора, които идват тук, да имат един ангажимент непрекъснат към себе си. Дали той ще бъде под формата на лекция, дали ще бъде под формата на различни физически занимания, разходки, екскурзии, така че всъщност човек може доста добре да усвои един начин, по който да прекарва свободното си време, когато си тръгне от тук, освен самото хранене. Тук хората идват като на едно училище, може и да не го осъзнават мнозина от тях, но идват като едно училище за здраве, бих казал. Защото освен, че тук се лекуват, смъкват част от излишните килограми, премахват токсини, те се научават как, излизайки от центъра, да се справят с предизвикателството на живота, с стреса, с това, което ни съпътства непрекъснато в ежедневието и как да се хранят по един по-добър начин за тях, природосъобразен. Мисля, че това е голямата заслуга на доктор Емилова, че по този начин тя работи не само с цел оздравяване на съответния пациент, така ако мога да се изразя, в същото време и за неговото издигане в духовен план. Говори се, че такова нещо като панацея не съществува, може и да е така, но аз смея да вярвам, че тази програма е панацея, просто защото панацеята е в нас, природата е в нас и природата е заложила в нас ние да сме здрави и в благоденствие, а тази програма е панацея, защото дава възможност на организма именно да отключи всичките врати, които са блокаж за нашето здраве. Казваш ми, че имам най-красивите очи. Убеждаваш ме, че влюбен си в мене ти. Доктор Емилова е моя гуру и тя е всъщност човека, който ми е помагала изключително много пъти, чрез нейните методи, нейните съвети. Вече какви ли неща се изписаха за мен, колко ли пластични операции има Глория, какви ребра си е махала, какви крака си е удължавала. Не, абсолютно всичко единствено и само дължа на моята страхотна приятелка и бих казала моята втора байка, доктор Емилова, и на нейния страхотен екип. И така от 99-та година до днес. Мисля, че съм направила много хубави песни, много хубави клипове. Вдъхновявала съм се от хора като нея. Следвам нейната схема, нейните съвети. Ходя при нея 2 пъти в годината. Никога не съм го крила и страшно много се гордея, че я познавам. Изключително много я обичам. Помогнала е на мен, помогнала е на всички мои близки, на всички мои приятели, които първо на мен са ми повярвали.
исках да отслабна. Само че докторката не е случайно пациент, защото се оказа, че аз ума ми иска уж да отслабне, обаче устата и стомаха искат друго. Те пък искат повече да ядат. При нея трябва да отидат само хора, които са твърдо решени да променят живота си. Не да преживеят една диета и след това да видим какво ще стане. Не. Сменяш тотално начина си на живот, начина си на мислене. Който има сили да направи това, ще бъде най-щастливият човек след като си тръгна от нея. Аз от големия стрес и лошия начин на живот бях с доста наднормено тегло и с поликистозни яйчници. След като направя една хубава програма 20 дни плодове, чай, мед и 10 захранване, оказа се, че поликистозата е изчезнала. След това реших, че трябва да повиша стандарта на моето семейство и се впуснах в един такъв живот, който е изпълнен с стрес. Зарязах здравословния начин на живот. Качих доста килограми, над 50. На поредните профилактични прегледи се оказа, че този път вече се е появила миома на матката. 3 см миома, която пък води до желязодефицитна анемия. Така наложи се, влязах в болница. Оттам излязах с по-лоши показатели, с които влязах. И тя отново потърси нашата помощ. 1 месец изкарах тук, свалих 30 кг. От 30 свалени килограма, 23 са мазнини. Излекувах си миомата, но смени коренно начина си на хранене. Стана абсолютна вегетарианка, не еди никакви животински храни. И което е най-важно, си пречистих ума, духа и тялото. Което всъщност нас най-много не радва и това е, разбира се, най-радостно за всички, които обичат Стефани. Не знам, може да звучи като реклама, но за мен това беше рая. Земния рай, който изживях. Чувствах се толкова щастлива в самото преживяване, да бъда около нея и изобщо с целия екип, да прекарам време в разходки с нея, да си играем заедно гимнастики, да си говорим, да ядем диня. Просто се чувствах, че бях сред най-добри хора, които ме обичат, сред семейство. Červeni vetrito, doro Elenova kla nevesto. Kada rita, kada čovna, kako vajno odegrata. Kada rita, kada čovna, kako vajno odegrata. Не толкова здравен, колкото духовен трябва да бъде наричан центърът на доктор Емилова. И без значение дали той е разположен на брега на морето или сред планински гори, в помощ на хората са висококвалифицирания здравен персонал и най-съвременната медицинска апаратура. Тук времето минава бързо с различните физически упражнения, изследвания, лични консултации, ежедневни лекции и познавателни беседи. Първо ще си направим ЕКГ, за да видим ритъмната честота на сърчицето, след което ще си направим танита за измерване на Body Mass индекса. Всеки един пациент при постъпване се прави. Сега ще измерим ръста, за да мога да го задам, наред с годините какъв тип мъж е, стандартен или атлетичен. Измерваме Body Mass индекса, т.е. висцералните мазнини в организма. Обиколката на талия, 90. Това изследване се прави на първи ден на постъпване, на 10-ти ден, първи ден захранване и след захранването.
И като доказателство за здравата връзка с богатото духовно наследство на България са ежедневните занимания по паневритмия. Танцът на здравето, завещан ни от учителя Петър Дънов. Това е процедура за детоксикация на организма. Част от токсините излизат. Водата става мръсна. По принцип това е идеята. Колкото по-мръсна, толкова по-добре, защото излизат повече токсини. Волана на кръста затопля и спомага за по-бързото излизане на токсините през бъбреците. Като усещане, ако е по-чувствителен, едно боцкане по ходилата е съвсем нормално да усеща, може и нищо да не усети. Отрицателните иони, които излизат от електрода, влизат през порите на стъпалата в кръвта и избутват токсините. Кръвта се пречиства доста успешно, затова просто е добре да се прави от време на време. На края на процедурата може да се разбере и от кои органи излизат токсините. Най-често водата става кафява, тогава се чисти от бъбреци и черен дроб, но това не означава, че има проблем с тези органи. Представяме ви само малка част от разнообразните технически способи за диагностика и лечение, които прилагат лекарите от екипа на доктор Емилова. Тези апарати са за по-продължително проследяване на кръвното налягане и на кардиограмата на пациенти, които имат оплаквания или имат доказани проблеми с едно от двете. Това е ЕКГ запис 24 часов, при което пациента е с това апаратче за тези 24 часа и то прави запис на сърдечната дейност през цялото време. Този запис се обработва, след това разглежда се и се стига до специалиста, който дава заключение, съответно дали се налага терапия или не. Другия апарат, това е за изследване на кръвно налягане в продължение на 24 или 48 часа. Отново апарата се носи от пациента постоянно и на всеки 10, 20 минути, половин час или 1 час, в зависимост от настройката, която направим, се измерва кръвното налягане. Хубавото при това изследване е, че може да се прецени как варира кръвното налягане или сърдечната дейност, как се изменя спрямо физическата активност на хората и спрямо нервно-психическото състояние. Чувства си нездрав, да не се предаваш, е така страшен секси и това е. Тя ме върна към живота. След първия месец аз свалих 25 кг и от човек, който не можеше да изкачи 3 стълби без да се задъха, за да докажа себе си, отидах и изкачих шипка с 2 почивки по 30 секунди. Беше много добре си спомням. И така доказах себе си, че наистина може. От тогава насам не пия никакви хапчета. Изчезна ми диабета, холестерола, сънната апнея. Доктор Емилова беше впечатлена от разказа ми за изследването, което ми беше направено в една болница в Манхатън за сънната апнея. Там трябва да отидеш вечерта, събличаш се, целият си пакетиран, така да кажа, с всякакви сенсори, датчици и трябва да спиш там цяла нощ, 8 часа всъщност. И тези датчици отчитат всичко, което се случва с тебе по време на твоя сън. Сутринта вече мина всичко, гледам екипа събран там, нещо се шушукат и ми казаха, ами трябва да дойдеш вика пак, защото нещо, има някаква грешка тук в изследванията, апаратурата нещо, има нещо невярно, не може да е така. И отидах втори път и тогава на следващия път отново сутринта се събраха там на консилиум и се оказа, че всъщност не апаратурата е грешна,
Мене здравето ми е грешно. Кислорода в кръвта ми показваше по изследвания, че е на човек, който е умрал преди 5 минути. Но след като прекарах гладуването, така нареченото гладуване, което не е никак гладуване, а просто си е лечение с плодове, ядеш килограм, 2 килограма плодове на ден, това не е глад. Има хора, нищо не ядат в Сомалия. И така че си чист плодов разврат, мога да го кажа. Откакто направих първото плодолечение, вече минаха 3 години и благодарение на това и всички болести изчезнаха и до сега нито една да чукне на дърво не се е върнала. Да се надявам, че и за бъдеще ще е така. Но всъщност то зависи от мен. Ако продължавам да поддържам здравословен начин на живот и на хранене, предполагам, че няма да се върнат тия болести назад. Петрос Петро от Кипър е потърсил доктор Емилова, защото традиционната медицина го довела до там, че за да контролира диабета си е трябвало да приема 700 единици инсулин дневно. Дошъл тук с наднормено тегло, високо кръвно налягане, висок холестерол, полиневропатия. След изпълнение на програмата на доктор Емилова, Петрос свалил 45 кг, а ежедневните единици инсулин намалил от 700 на 40. Благодарение на доктор Емилова аз спрях да пия хапчета. Те вече не са ми нужни, за да регулирам кръвното си холестерола, диабета. Намалих дневното количество инсулин близо 20 пъти. В знак на благодарност и като символ на спасението си, Петрос подари на доктор Емилова дозатора на огромните порции инсулин, от които доскоро се нуждаел. В Кипър доктор Емилова има много почитатели, както обикновени хора, така и лекари. Аз като пристигнах тук, можете да си замислите, това съм от Холандия, аз съм същото медицинско лице и не знае какво да очаквам. Обаче бях много приятно изненадена, че лекарите и останалите са много любезни, бях много добре приемена. Работя с доктор Емилова като лекар, откакто съществува центъра. Сблъскала съм се с безкрайно много човешки съдби, но при един човек съчетание от толкова много болести и то толкова сериозни, считани от съвременната медицина за живото застрашаващи, не съм имала. Убедена съм, че ще й помогнем, защото виждам и заряда, който самата тя носи, и вярата, с която идва. Аз имам голем поверение в тая клиника и затова съм дошла. Какво ще правя да дойде от Холандия, нали, ако нещо не съм сигурна. А друго да ви кажа, винаги има хора, в която и да е област, че са негативни и позитивни. Имаш приятели, които ми казаха, абе какво ще правиш там, бе, ходи в Етиопия, ако искаш да гладуваш. Това е, на такива неща аз много не им обращам внимание. В търсене на спасение от дългогодишните си алергии, украинците Иван и Александра Назаренко посетили център за аюрведическо лечение в Южна Индия. Луксозното лечение там е доста скъпо и се ползва преди всичко от богати европейци и американци. Попитахме какво е общото между индийската програма и тази на доктор Емилова. В чем похожи в направлении мысли
Приличат си по това, че и там и тук, чрез програмата на центъра се лекува не само тялото, но и духа на човека. Освен хранителен се спазва и двигателен режим. Той дойде със съпругата си в търсене на начин да се избавят от една много тежка алергия. Направиха програмата с много желание и много усърдие и затова получиха такива уникални резултати. Мы думали, что нас будет поэтапно вводить в этот год. Мислихме, че като дойдем тук, ще бъдем постепенно въведени в плодолечението. Но не. Всичко стана изведнъж. Още първия ден. Чай с мед и плодове. Имахме малко главоболие, но го преодоляхме бързо. На четвъртия ден започнах да правя ежедневни 30-минутни кросове. Сега е 28-я ден и се чувствам прекрасно. Не съм изморен, а от сутринта не съм сядал. Пълен съм с енергия. Макар че теглото им не беше свръхнормено, двамата свалиха общо около 10 кг мазнини, всеки по 5 и нещо. Сам не поверил. Аз и жена ми не можехме да повярваме, че така лесно свалихме по 5 кг мазнини. Истински шок. Жената на Иван имаше един хепатит, който най-вероятно беше свързан с токсичното действие на тези вещества, които се отделят от въпросното растение. Този хепатит за 20 няколко дни напълно успя да изчезне. Кръвните показатели се нормализираха, а черния дроб напълно се прибра. Я более энергичен се чувствую. Пълен съм с енергия. Мога да сложа жена ми на рамото и хайде. Тук има много занимания. Китайска гимнастика, йога, каланетика, водна гимнастика, латино танци и български хора. Нямаш време за почивка. Постоянно си в движение. И това е най-хубавото. Ако ядеш само плодове и лежиш на дивана, няма как да изхвърлиш всички шлаки от тялото си. Иван стана по-спокоен, успя да свали значително холестерола в кръвта си и триглицеридите и се раздели с няколкото излишни килограма и в крайна сметка получи един психоемоционален комфорт, който никъде другаде не е получавал, където и да е ходил по света. А сюда нельзя больше не приехать. Ще се върнем отново тук. Програмата на доктор Емилова прави чудеса и най-важното – променя мисленето ти към добро. Лекарите, с които общувам в Гърция, знаят за програмата на доктор Емилова и са положително настроени към този метод на лечение. Това е пациентка, която има проблеми с щитовидната жлеза, има проблеми с опорно-двигателния апарат. Имах проблем с сърцето, заради който вземах много лекарства, но без резултат. Реших да потърся алтернативна терапия. След като направих програмата на доктор Емилова, спрях изцяло лекарствата. Вече 7 години идвам тук по 2 пъти годишно. За профилактика и за да си почивам. Доктор Емилова е един изключителен човек. Дава ти възможност да вникнеш в себе си, водите толкова леко и умело и вещо, да видиш какви невероятни неща може твоето тяло, твоята физика. Тя те води по път, по който тя е минала и минава всеки ден. Преди нея всичко беше анархия при мен. Сега има вече някакъв ред. Най-вече, че и Майя така е изключително изпълнителна и следи всичко, което вече се получава и виждам, че нещата са коренно различни от преди и сега. Когато имаш учител и виждаш, че този учител всичко практикува първо върху себе си и е убеден във всичко това и ти го доказва и ти го виждаш всеки ден, няма нужда от приказки. Тя ти помага да прескочиш собствени бариери и задръжки. И най-важното, майната му на всичко да казва, да се научи човек да казва майната му на всичко. В календаря има всеки място и за своя ден. Знай си от край човекът, че тогава е роден. Всеки човек трябва да осъзнае, че трябва да отиде при нея. Когато е осъзнал, когато е готов, тогава трябва да отиде. Много хора ми казват, ама знаете ли, че като отидат след това хората си връщат 2 пъти килограмите. Окей. Аз минах през програмата и си давам сметка защо е така. Тя и Лидия Ковачева казва, всеки може да гладува, но не всеки може да се захрани. Така че, ако човек е убеден, че иска наистина да си помогне чрез някой, и това е специално доктор Емила, просто трябва да отиде убеден там. Аз мога да й пожелая да е все така мъдра, да е все така добра, усмихната. Тя не прави разлика между пациентите. За нея всички са едно и тя се грижи за всеки един, като за малко, да кажа, като своя рожба.
Rajska trapeza staje na